От днес до 19 юни ще се провеждат на територията на всички държави членки засилени проверки за товарни автомобили и автобуси. Проверките ще се провеждат от пътна полиция в сътрудничество с правоприлагащи органи на пътя в съответствие с законодателството на отделните държави членки. За какво ще се следи? В България проверките ще се извършват от съвместни екипи на пътна полиция, Изпълнителна агенция Автомобилна администрация и Изпълнителна агенция Главна инспекция на труда. Като проверките ще се извършват на територията на цялата страна и ще включват следните показатели. Контрол на скоростните режими, спазване времето за почивка от водачите, употреба на наркотични вещества и алкохол, претоварване, неукрепен товар, неизползване на обезопасителни колани, техническа неизправност на автомобилите, както и редовността на документите на водача и на превозното средство. Също така, колегите от инспекцията по труда ще проверяват за спазване изискванията на трудовото законодателство. Считаме, че съвместните проверки на пътя с повече от един орган правоприлагащ допринасят за повишаване ефективността на контрола на пътя и като цяло подобряване безопасността и сигурността по пътищата. Национален координатор е Главна дирекция Национална полиция в България. Както казах, проверките ще се осъществяват от днес до 19 юни включително по изброените показатели. Най-честите нарушения са неспазване на скоростните режими и нередовни документи на водачите сме установили. При нас става въпрос за два вида действия. Едните са когато е чуждестранен превозвача. Тогава са разработени едни специални въпросници, които на няколко езика, които шофьорите трябва да попълнят и от тях ние ще получим информация кой ги е изпратил за законосъобразно командироване и съответно при необходимост вече да работим, включително ако се наложи съвместно с съответния контролен орган в държавата, в която е регистриран превозвача, за да може да продължим нашата проверка. Когато става въпрос за български превозвач, тогава ние се извършваме проверка, каквато по принцип се извършваме. Най-вече събираме документи, с които да установим законосъобразното възникване на трудовото правоотношение и съответно законосъобразното командироване на шофьорите, когато става въпрос, че те могат да извършват и международни превози, дори превозвача да е български. Хубавото, когато са съвместни нашите проверки, е, че ние можем да разчитаме на информация, която сами не можем да получим, за да съпоставим данните, които ние получаваме. Ние не можем да спираме камиони и автобуси, това могат да направят колегите от пътна полиция. Ние можем да получим информация от самите шофьори, съответно от документи от самите работодатели, но благодарение на колегите от автомобилна администрация ние можем да съпоставим тези данни вече с електронната информация, която пък те могат да извличат от съответните технически средства на автомобилите. Затова наистина тези съвместни проверки са изключително важни за повишаване на ефективността на контрола и може би най-ценното в тях е създаването на контакти, които в едни бъдещи събития могат да ни позволят много по-бързо да реагираме, ако се наложи да бъдат защитени правата на българските шофьорите изобщо, да.